Спектаклот «Паришки лудории» од Жан-Клод Дано ще бъде изигран пред љубителите на театралното искуство в Царирот и по думите на актьора Иван Петрушиново театар зад канала, става дума за бясна френска комедия. Този спектакъл представлява една симпатична френска комедия, в която център, така да се каже, известната наша българска актриса, която е на 92, мисля, че кара 93-та си година, Стоянка Мутафова. Тя ме е въвела в тази роля. Аз съм един от поредните изпълнители вътре в това, защото там в тази пиеса много хора са се сменили. Единствената от началото до края е Стоянка Мутафова. Има силно комедиен характер всичко това, което се случва. И най-вече публиката в България се радва на тази жизненост, чувство за хумор на нашата колосална актриса Стоянка Мутафова. Да поканим зрителите да дойдат да видят чудото Стоянка Мутафова и да видят една млада и талантлива актриса, млада, на средна възраст, Жанет Йовчева и моя милост, Иван Петрушинов. Петрушинов обяснява и връзката си с Царирот, който често посещава заради приятелите и хубавите заведения. Мене Цариброд ме свърза с моя приятел Аца Новков, който преди време си отиде от този свят. Ние заедно с него сме учили. Той ме е въвел в някои неща в този живот. Той беше много музикален човек, много, как да кажа, с мислене много напред в бъдещето и може би затова бързо и скоро постижно си отиде. Много често мога да ходя в Цариброд, където покрай него имам и своите приятели там и ги посещавам. Плюс това, там има много хубави местенца, в които може да се хапне хубава скара. Пиесата «Паришки лудории» започва 19.30 часа в събота на 18 октомври в салона на Център за култура. Входът е свободен.